Чудили ли сте се как се правят книгите, които си купувате в книжарниците? Днес ще ви покажа как ги произвеждаме ние от Fotopis.bg, използвайки дигитален печат. Започваме с проверка на размерите на вътрешното тяло и корицата и отпечатването им. Следващата стъпка е да бъдат ламинирани кориците и да бъдат изрязани в правилния размер. Вътрешното тяло на книгата се изрязва на гилотина в необходимия размер и страниците се подреждат. Следва бигловането на кориците, така наречените декоративни пригъвки, там където се отваря заглавната и последната корица. Стигаме и до най-важния етап, а именно термолепенето на книгата, слепването на страниците една към друга и към корицата. Последният етап, но не е по важност, е тристранното обрязване на книгата, за да има завършен и търговски вид. Ето как изглежда нашата завършена книга. Ако и вие искате да поръчате книга с поезия, роман, да изненадате близък или да напишете автобиография, можете да посетите сайта Fotopis.bg. Ще отпечатаме вашата книга дори в един екземпляр.